Специјален поздрав од Усеин за жена си Джелијан и од Джелијан са најдобрата си пријателка Рафи. Усеин винаги ще до Джелијан, в радост и в трудност във всеки план. Любов като тяхната трудно се намира, с времето расте и никога не спира. Джелијан е в сърцето на Усеин завинаги, дори времето да минава с бързи стъпки и следи. Не може никой да заеме нейното място, тя е неговия дом, неговото щастие и богатство. А до нея е Рафи, приятелка вярна и добра. До Джелијан остава във всеки ден и час. И където и да тръгнат, и където да са те, имената им остават в спомените на всички хора. Джелијан е в сърцето на Усеин завинаги, дори времето да минава с бързи стъпки и следи. Не може никой да заеме нейното място, тя е неговия дом, неговото щастие